Аз искам тук да споделя, значи една сестра пише: Здравейте, моля ви да се помолим за мен, понеже страдам от тежко автоимунно заболяване на съединителната тъкан. Не се сещам коя беше точно съединителната тъкан, предполагам, че това е сухожилията. Но това, което искам да ви кажа е, че какво представлява автоимунното заболяване? Нека да обърнем малко внимание на това. Разбира се, аз не съм медик, но мога да ви кажа това, което вярвам от Божия гледна точка, какво представлява автоимунното заболяване. Имунната система са защитните сили на организма срещу външни нашественици, вируси, бактерии, микроби и така нататък. Автоимунното заболяване представлява това, че имунната система, вместо да се бори с външните нашественици, започва да се бори със собственото си тяло, или така да се каже, започва да се бори срещу самия организъм, било то срещу червените кръвни телца или нещо друго, или срещу самите бели кръвни телца, нали? Така че се получава тяло разделено против себе си. Библията казва, тяло разделено против себе си не може да устои. Значи точно това се получава. И как се получава това нещо? Това се получава като дявола прикачи към имунната система един дух на лъжа, който успява да излъже имунната система, че собственото тяло е врагът. Както между другото в църквата се получава, дявол успява да излъже членове на църквата, че те са врагове един на други, те почват да се карат помежду си, да се бият вместо да се сбият и да се карат с дявола. Така, по същия начин, виждате в тялото на човека това може да се получи. Този дух на лъжа и дух на смърт, ние сега, сестро, трябва да го изгоним от тебе, в името на Исуса Христа. Ти, надявам се, че си съгласна. Пиши едно да, ако си съгласен с това нещо. И сега ще се помолиме и вярваме, че Господ ще го изгони този дух от тебе. Отче, в името на Исуса Христа, ние смъмреме този дух на лъжа, убийство и смърт в тялото на сестрата. И му заповядваме вън от нейното тяло и никога повече да не се връщаш в нея. Нека се разруши това проклятие на автоимунно заболяване. И нека в името на Исус имунната система да се насочи, да се бори срещу външните нашественици, а не срещу собствения организъм. Молим те, Отче, за Твоята благодат и Твоята милост за сестрата в името на Исус и да изцелиш напълно. Благодарим Ти в името на Исуса Христа и Ти отдаваме слава и хвала. Халелуя! Благодарим Ти, Господи! Слава на Бога! Така. Ти си мой Бог, освободител мой. Ти си мой Бог, изцелител. Чрез Словото изцеляваш ме сега. Ти си мой Бог, освободител. Ти си мой Бог, освободител мой. Ти си мой Бог, изцелител. Чрез Словото изцеляваш ме сега. Ти си мой Бог, освободител. Ти си мой Бог, освободител мой. Ти си мой Бог, изцелител. Чрез Словото изцеляваш ме сега. Ти си мой Бог, освободител. Ти си мой Бог, освободител.
Брат Вихренчо пише, нека се помолим за всички невръстни момичета от България и по света, които биват отвличани, бити, насилвани и карани да проституират против волята им. Нека бъдат разчупени оковите на робството им, за да бъдат освободени и изцелени. Наистина, това е една голяма, един голям бич в момента. И ние, святи Божи, те молим за всички тия момичета. Тук в Европа голяма част от тях са българки, които проституират в Западна Европа, Господи. А ние те молим ти да ги освободиш от оковите на мрака. Моля те да им пратиш Твоето Евангелие. Моля те да ги избавиш, нека да разрушиш, Господи, оковите на мрака, да бъдат избавени, спасени, освободени и да си печелят хляба, Господи, с достоен, честен труд, да благословиш и семейството им, да ги избавиш и да ги спасиш и да чуем много свидетелства за момичета, които са били избавени в името на Исуса Христа. Отдаваме ти слава и хвала, амин. Когато се молихме, видях нещо като змия. Ние отрязваме главата в името на Исус на тая змия. Да пусне момичетата. Да пусне момичетата в името на Исус. Турба бара шебе капала фуре манта фирме мера шембе капала те. Благодарим ти, Господи, благодарим ти. Благодарим ти, ти отдаваме слава и хвала. Да бъдат наистина освободени. Да бъдат освободени в името на Исуса.